но нямат истински живот. Както казах, мъртвия човек смърди. И точно на такива хора и на църкви Исус казва, пак откровение трета глава, покажи втория стих още веднъж. е, закрепи останалото, което е близо до умиране. Не смея да твърде, че нашата църква е такава. Първо, защото аз съм пастир на църквата. Ще бъде срам за мен, нали така, Венци? Но Господ знае какво е нашето състояние. Нали? Не искам да се шегувам. Господ знае какво е нашето състояние. Нека Той ни благослови и наистина Святия Дух да закрепи, за да не бъдем живи само на име, но в действителност да бъдем живи християни. Нека сега да се върнем обратно към Данаил. Седрах, мисах и Авденаго, така ги наименува Вавил... Вавилонския цар на Вуходоносор. Отново сме в сферата на компромисите. Те бяха принуждавани, както ще научи малко по-късно, да се покланят на златния образ, който направил цар Навохудоносор и го поставил там в едно обширно поле в равнината Сенагар, полето Дура. Били принуждавани да се покланят на златния истукан но Библията казва, че те решително отказали да се поклонят. Аз размишлявам върху нещо, което не е написано, но си мисля, че от останалите евреи, много от останалите евреи, допускам, че много приятели, познати на Седрах, Месах и Авденаго, както и всички вавилоняни, са се починили на царската зала. И онези евреи, които са се починили, са твърдяли и са казвали, слушай, компромиса си струва, заслужава си тогава, когато той може да ти осигури и хляб, и покрив, и пари, и работа, и спокойствие, и благополучие, и други неща. Струва си. Защо да не го направиш? А може би някои от техните най-доверени приятели са ги съветвали. Абе, хора, бе. Хорабе. Поклонете се само така, външнове. Ай така за притучи само се поклонете на образа. Сърцето си, останете верни на Бога. Да, бе, ама всеки компромис е заплаща. Войниците на царя платиха. Когато царя накара войниците да хвърлят Седрах Месаха и Авдинаго в горящата, огнената пещ, какво се казва? Че когато се доближили до устието на пеща, която била жена многократно повече от допустимото, изгоряли. Не само дрехите им, те изгоряли и умрели, загинали. Всеки, който прави компромис със своята вяра, непременно ще изгори. Много хора правят компромис с вярата си заради земни облаги. Други правят компромис с Бога, защото ги е срам от хората, че са вярващи. Трети правят компромис заради първенство, заради власт, но един много често срещан компромис дори в библейски църкви е, че има вярващи, които живеят несвято правят компромис със светия живот. А Божието Слово ни казва Първо Петро, 1 глава 15 и 16 стих. Бог е свят. Така бъдете и вие святи, понеже Бог е свят, бъдете и вие святи. Бог ни предупреждава, Евреи 12 глава 14 стих, че без святост никой вярва в човек няма да види Неговото лице. И трябва да кажем с прискърбие, че днес много християни миришат на пушък, на упърлено, нещо от са пекли чушки. А защото са направили компромис и огнената пещ е нанесла поражение на техния живот. Сега нека да огледаме тримата млади мъже. Те бяха вътре в огнената пещ не бяха докоснати от огъня. И тогава на Ходоносор заповяда, всъщност той не им заповяда, той ги помоли да излязат навън. Защото разбра, че нещо се е променило. Друг заповядва тука. И след като излязаха от пеща, невредими, възрадвани и хвалящи Бога, аз вярвам, че царя с преголямо любопитство е почнал да опипва дрехите им, брадите им, мустаците им, косите им, лицата им, сандалите им. Какво става? Нищо няма изгоряло. Как така? А моите войници се превърнаха в дим. Изгоряха. Защото те горещо обичаха Бог. Тримата, затова Бог не допусна да изгорят. Понеже тяхната вяра бе голяма, затова Господ не допусна да изгорят. Ето какво казва Исус на църквата в Смирна. Отново да прехвърлим към Откровение, втора глава, десетия стих. Не бой се от това, което скоро ще пострадаш. Дявола ще тури някой от вас в тъмница, ще бъдете под изпитание, ще имате скръб 10 дни. Бъди верен до смърт. И аз ще ти дам венеца на живота. Ние споменавахме много пъти до сега думичката вяра. Вярата се поражда в сърцето на човека, но на този човек, който се е показал, покаял за своите грехове пред Бога и който живее свято пред Него. Вярата дава също така и сили, дава духовни сили. Но дава сила на човека тогава, когато служи на Бога безкомпромисно, когато направиш вярата свой мироглед, свой начин на живот и когато вярата закотви душата ти здраво за скалата Христос. Когато наистина Бог ни е водач в живота, когато ежедневно практикуваме вярата си в Него, тогава ние ще видим че обстоятелствата, средата, хората, проблемите и дявола не могат да ни напакостят. Няма сила над нас. Вярата проправя път там, където няма път. Вярата е, която ни настанява в оазис, точно сред бурята. И чрез всичко това ние получаваме привилегията да издигнем чудесното име, което носим, и да прославяме Господ Исус Христос. Братя и сестри, така или иначе, ние носим името на Христос, ние сме християни. Въпросът е как го носим? Какви християни сме? Достойно ли носим името на Христос или не го носим достойно? Аз си спомням преди много години. Когато на едно място отворих дума в една фабрика, тук в Търново, за един човек, вярваш от нашата църква, и исках да се похваля, че тук при вас работи един наш човек. И те казаха, ма то с ваш човек ли? Ма той е жен карме. що ми трябваше да си отварям устата? Няма да забравя също така и един друг случай. Когато в разговор с хора от едно населено място им казах, аз познавам от вашето село. Кого познаваш? Ами, бурджиите познавам. Не става дума за папите бурджии, а за една фамилия бурджиеви в едно село тук наблизо. О, ти вика са евангелисти, обаче са много качествени хора. И ме хлеб ми падна на сърцето. И като отворихме от там една приказка за вярата, как вярата променя, е как да не благовестваш и да не кажеш Евангелието, когато имаш на среща един добър пример. Нека да не позволим на дявола чрез компромиси да ни доведе до отпадане от вярата. Вместо това нека да се съпротивим както на дявола, така и на всеки компромис. Защото времето на второто идване на Господ Исус чука на вратата, Той е на прага. И нека да му останем верни до край и да носим Неговото име достоено. Иска ми се да, докато сме още в откровение втора глава, да прочетем първия и 11 стих. До ангела на Ефеската църква пиши това, казва оне, който държи седемте звезди в десницата си и който ходи сред седемте златни светилник. Това означава, той ходи в църквите. Ей сега да, да може Святия Дух да ни отвори очите и да го видим как се разхожда и спира пред всяко сърце. И той разпознава всеки един от нас. И 11 стих. Който има ухо, нека слуша Що говори духът към църквите? Който победи, няма да бъде повреден от втората смърт. Амин. Нека да се помолим. Благословено нека да е Твоето свято име, Небесни Татко. Сърцата ни са признателни за това, че Ти ни призова, че ние сме вътре в Твоята кошара, че можем да се наречем с Твоето име, защото Ти чрез Святия Дух ни доведе и до покаяние, доведени и до приемане на Исус в нашите сърца и в нашия живот. Ти чрез Святия Дух ни водиш всеки ден. Господи, не само снабдяваш нашите земни нужди, но помагаш на нашия вътрешен човек да израства. И сега, когато слушаме Твоето Слово и когато имаме пред себе си примера на тия трима млади мъже, които са били Твои верни последователи, Господи, ние се молим да ни помогнеш да бъдем твърди във вярата, безкомпромисни във вярата, свети в духовния си живот, каквито те са били. Като Данаил, да разчитаме винаги на Твоя Божествен авторитет и да заставаме за Твоя широк гръб. Ето сега те молим, благослови ни, думите, които чухме, да не ги забравим, но да бъдем изпълнители на Твоето Слово. Както на нас, които сега сме тук, така и на онези, които гледат на екраните. В Твоите ръце се оставяме и в името на Исус се молим. Амин. Има някои говорители, които имат хилядна аудитория. Тези, които гледат на екраните, за сега са над 500 човек. Добре, че са там, иначе ако и рекат тук да дойдат, няма да се съберем. Бог да ни благослови. Диско се събрахме ли? Забравихме ли? Е, Роса е тук, за да ни напомни. или нашия дискусар. Благословение на всички и нека да помним също и молитвата в петък вечерта, 6.30.